Щастлив съм, че през ноември имам възможност да бъда в София и съм поканен да проведа този семинар за здравето. Аз съм лекар със специалност уши, нос, гърло и имам 20 години собствена практика, в която изследвах и научих нещо невероятно, а именно причината за болестта. Защо се разболяваме? Един въпрос, който ми задава почти всеки пациент. А аз нямах никакъв отговор, а само можех да предполагам и да кажа, че причината може да е в това или в нещо друго. Но съм много благодарен, че днес имам отговора на този въпрос и се радвам, че ще имаме възможност да се срещнем на семинара, за да разискваме по темата. Каква е причината за болестта?